Брат, Пет си има, примера е Central Cee беше направила една песен на Eurovision, където има примерно 4-5 държави хора и си пеят на техните езици. Всичките локации са си в техните градове и в това. И става един баш connection, на който е... Дето има да видят всеки, всичко. Мисля, реално вас не е ли да бе по-яко, ако има, нали, както казваш, 3-4 държави, когато всеки си пее на езика, отколкото всички да пеят на английски? Сигурно. Какво значение има тогава? Ние и ще го направим това нещо. Да, малко го издаваме тук. Ама сме говорили, имаме контакт с французи, с едни чехи, CMD Spot, нашите братища Пао Пао. Най-най Squad, CMD Spot. С един поляк Фрости, с... Абе, много хора и от UK хора са ни писали и гледаме като цяло... Сигурно си има навсякъде. Гледаме да завържеме контакти, те се кефат на това, което ние правиме, ние се кефиме на това, което те правят и става комуникацията лека по лека. Всеки ни търси за фитове, за това, онова и с времето натискаме и да се надяваме да станат малко по-интернешнъл нещата.